Здравейте, приятели! Темата на новия клип е малко екзистенциална, малко странна, малко тъжна и то е защо не сме щастливи. Има две основни причини. Материални и нематериални. Предполага се, че материалните неща трябва да правят хората щастливи. Но самото щастие не е материално. Значи имаме конфликт на две различни среди. Имаме дефицит на нематериални неща, на абстрактни. Значи абстрактните неща са правили хората щастливи, но абстрактните неща пък от друга страна са уязвими от към науката, от към материята и могат да изчезнат. Както се вижда за хиляди години човешка цивилизация, правени са материални неща, хората са се чувствали щастливи, че ги правят, очаквали се някакъв положителен ефект, той не е станал. Но това е хубавото, е, че са искали с нещо материално да достигнат до щастие, до безсмъртие, до духовно развитие и така нататък. Проблема на материалното нещо, което е навсякъде около нас, и то това идва във връзка с технологичния прогрес. Не идва, че ние сме се изменили като мислене, че сме чули неща, че имитираме други, че има тенденции. Не, много просто технологичният прогрес доведе науката до всеки човек. И всеки човек може да види и да измери нещата около себе си. И да погледнем материално. Материалните неща са преходни. Преходна е красотата при човека, преходна е младостта, преходни са големите цици, преходен дори големият пенис мъжки. Той след време при недобра поддръжка омеква и по технически причини, въпреки че е толкова атрактивен, той не може да влезе. Циците, както съм казал, са доста нежно нещо, те са материални, те са красиви, те много поддържат една жена в началото. Но ако тя няма мислене за тях, ако гледа само материално, ако ги гледа като даденост, те си отиват. Защото са материални. И мои колежки, които в студентството, особено една, имаше невероятни цици, големи, атрактивни. Тя ги направи на нищо за няколко години, с цигари, стоене на компютъра, телевизора, сериали, водка с фанта и запек. Запека също разрушава много хората. Мисля, че сме говорили, че запека на българката е легендарен. Той е на национален проблем. Това разваля здравето и характера на жените. Не се отпускат. Нямат култура за това. За това както най-добрите готвачи са мъже, така и най-големите лайнари също са мъже. Аз съм работил на морето, винаги съм виждал мъже да тъчат към туалетната, не съм виждал жени. Има невероятни лайнари в България, седат навсякъде, отпускат се хората. Чакайте, разсеях се. Материалните неща бързо писват. Няма този ефект, който се очаква. Човек усеща, че дори една хубава кола след 5 години ще е стар модел. Че един телефон ще е стар модел. Дори мазилката в един нов апартамент няма да има същия блясък. И това прави хората напрегнати. Докато едно духовно щастие, едно абстрактно щастие може да поддържа един човек много дълго време и то не се чупи, не се разваля, дори става по-голямо. Но то е много уязвимо да изчезне в модерния живот. И може би това е предизвикателството, въпреки технологичния прогрес, въпреки науката, знанието, въпреки консумацията, че всеки човек може да си купи всичко, няма нужда от приятели, съученици, колеги, няма нужда от среда, той може да си купи всичко. Той трябва да търси романтика и абстракт, да ги запазва, да ги развива, да помага на другите да имат нещо подобно. Защото материалното няма да го прави дълго време. То го прави щастлив, естествено.
няма да го прави дълго време. И това ще го прави напрегнат. Затова хората навънка са напрегнати. Те знаят, че нещата около тях ще се счупят. Те знаят, че ще остареят, че едно е да работиш на 25, друго е на 35, трето е на 55. Както е казал един доцент от Софийския университет, косми в ушите, косми в носа и бигов в гъза. Това той показва своето отношение към старостта и какво представляват старите хора. Друга мисъл от Черноморец. Като се събудиш рано сутрин и мъжкият полов орган се е залепил за крака, да знаеш, че живота е свършил. И това напряга хората. При жените е още по... Жените също са доста нежни. Жените са красиви, когато задържат вода в себе си, когато те почват да се обезводняват, те почват да увисват, те го усещат това нещо. И на практика хората в материалния свят са в едно постоянно надбягване с молекулите. Дали нещо ще остарее, дали ще се счупи. Нали, някои от вас, които са учили технически специалности, има една дисциплина съпротива на материалите или казано накратко съпромат. Там точно това нещо се описва, че рано или късно се образуват пукнатини в кристалите, дори в металите и малко по малко те се чупят и се разпадат. И ние трябва да бъдем щастливи по много фин начин. Едно време е било лесно, много неща са били дадени. Хората са страдали по един начин и са били щастливи горе-долу по еднакъв начин. В момента всеки страда по различен начин и много интересно. Той е щастлив по различен начин. Всичко сам трябва да си го направи персонално. Да има своя романтика, своя иллюзия. Това може би съм казал в други клипове. Може да се повтарям. И това прави хората навънка толкова напрегнати. Високите очаквания за образование, за кариера. Все едно, че хората трябва да покрият определени неща, за да се почувстват щастливи. Те ги покриват, пак не са щастливи. Като не ги покрият, пак не са щастливи. Нали? Няма учебна дисциплина в училище или в университета, която казва как всеки да бъде щастлив. Да използва своя капацитет. И този проблем много се заобикаля, защото той влияе до една умора. Казват криза в институциите. Ми те институциите са уморени. Това са хора. Тези хора вкъщи си дигат скандали. Карат се. Бият се някои от тях. Ядат вредна храна. Това са хора. Те като са уморени от липсата на щастие, че никой не ги прави щастлив, че те не правят никой щастлив. Когато имат посетители или клиенти, те са уморени. Дори да искат да направят нещо, не могат. Умората е повсеместна. Защото просто хората не си помагат, за да запазят абстракта в себе си. И материалното, вземеш хубава кола на изплащане, след един месец си пак същията пак. И това е новата битка. Това е съвместното опазване на едни положителни емоции, които да обединяват хората. Нали, да вървят напред. Хората трябва да си помагат за това, че са хора. Нали. Младите да съжаляват по-възрастните, защото са по-възрастни, по-изморени са, по-близо са до отвъдното. Възрастните пък да виждат някаква отговорност към по-младите, абсолютно всички млади на земята, не само роднините, с които имат общо ДНК. И това може да прави едно по-балансирано общество. Като това може да има и по-финни граници. 20 годишния може да съжалява 25 годишния, пък 25 годишния да помага на 20 годишния, защото той вече няма да стане на 20. И много, много подобни случаи. Благодаря ви.